Здравейте, дами и господа, аз съм James HD. Тук с мен са I'm the Killer P и тецата. Аз взимам пиро ефект. Да, днес ще играем Warp Kit PvP. Изберете с някой кит. Чакай. Цецата къде е? Закон си взето и веки. Аз ли бе? Аз съм ятам иху. Не къщата, но къщата. Ай, не можах аз. Мойтичи. Аз съм плохи години. Аз пък убих някакъв. О, убих някакъв и ми падна златния род. Аз тецата го виждам. Фак. Идвам! Ще умра, бе! Йо! Убих го аз, ама твърде късно. Кой идиот ще ме удря с златен меч, ай кажи. Като вчера аз се бих със стрела. Да. Опа, извинявай. Ох! Той от какъв кит го взема? Той ли? Да. Бой! О, добре. Още някакъв! Гледай да не умреш. О, добре. О, не сме да прокилали. Още някакъв доди, айде стига, бе, дай ти. Той ти ли се? О, идва някакъв. Това да знаете. Кой? О, не. Абе, виждат те са и на половин сърце ме останаха, ебахте хората, бе. О, аз съм направил 26 кила. От вчера. Какъв кит ги взел не с броня, бе? I'm the killer. Имам 3 диаманта. I'm the killer. Да. Откъде го взел ония кит? Кит Кнайт. Един сорт, мен! Ахо. На къщичката! Добре. Това в една кула. Така. Ако имам за слагане. Пак някакъв ми метна по... В каква кула си е? Кой иска диаманти на граник и диаманти? What the fuck? Мене ме убиха. Твърде късно. Ай, взема нинджа. После няма да дойде с такива. Кит нинджа. Не! Някой от двамата да каже къде е. Къде сте? Може да звъкам зад тебе. но... Той чил си, бе. Тръгна да те бия. Пак не ще да му объркаш. Ти ли беше ланя на дървото? Аз... Зоня те птичи за тебе. Някой цепи с лъки. Уби го. Infected! То си ма infected! Уби го. Умря. Ви къде сте? О, да. Не сме в... О, малеус. Аз съм на половин сърце, да пазете ма. Пазете ма. Кафетос! И мене ма уби. Ето ми там. Аз човек помислих, че ти си убил някакъв, а пак те тебе са те убили и аз не го почнах. Да. Сега тица, ти инфектът ли си взела? Да. Фуга! Убиха ме. Чакай, Убих някакъв диамант и после то с един кожен ме уби. цепи го то си. Той бях. Той има полшанка. Ох! За тебе! Подпалих му задника. Уби го. За тя диаманти не те. Чакай, не ди са мъчи да ги убива, защото ти ще стане обратното. О, Ай, ман, сам. Ами да кюр, ти къде си?